Ето ни паркинга напорни тръби. Лека реклама на СФК Трък. И само джита. Извинявам се, че днеска е така. Но ако някой има претенции за цвета, моля да реси по-хубаво. Красота. Една лека регенерация, както обикновено. Нито една скоба на катализатора не държи. Димим от всякъде. Преди запалване сме, както обикновено. Хубавото е, че дига температура и падат съждите. Отново Грузия.